кражба на електроенергия имаме такъв отдел нетехнически загуби, който е специализиран в проследяване и установяване точно на такива нерегламентирани присъединявания. Там, където мрежата е въздушна и проводниците са голи, а има честа практика да се прикачат клиенти по различни начини, като си спомням един случай, една махала, където едни такива недобросъвестни граждани използваха буклукчийската кола, покатерваха се на нея и в тъмната част на денонощието се прикачаха от колата на мрежата, след което сутрин се разкачаха и така ни отне известно време, докато установиме какво точно се случва и как се краде. Като ги хванахме, предприемаме мерки, изолираме мрежата, ограничаваме достъпа до проводниците. Като цяло това е една така от основните мерки. Гледаме да ограничиме достъпа до мрежата, да ги затрудниме максимално и постоянен контрол. Пак чрез тези електромери, които казах, умни електромери, които отчитат вход-изход, откриваме загубите, в кои точки са.